В детска градина Щастливо детство град Ветово работим по много проекти, но един от най-големите е проект Силен старт на Министерство на образованието. По този проект особено внимание се обръща за работата с родители. Затова ние спортуваме с мама. Танцуваме заедно с нея. Изработваме картички, които даряваме на наши приятели и подаряваме топлина. Грижим се за природата и почистваме дворовете в детските градини. С мама и госпожата учим за здравословното хранене на децата и си партнираме с семействата ни. Заедно се подготвихме и за училище. Вече ще бъдем ученици. С усилена работа по проект Силен старт подобрихме значително уменията на родителите за полагане на грижи за физическото, умственото, нравственото и социалното развитие на децата.